Подай. Пети век. Преди или след Христа? Няма значение. Уникум! Има едни завеяни в София писатели или художници или палъци по тях. А един от киното постоянно иска да ме снима. Тебе? Мене. С нея? С нея. Стига, де! Сега ще ме вижте мене. СБХ. Кой пак той тип? СОС? Ей. Не, той не мога да го прочета. 1967. Що ми морето почна да не лъже, пиши я бегала. Аз ми не гледам. Какво хапи тук? Няма нищо. Риба! Къде? Къде риба? Къде? Къде? Дребна, ситна като маниста, но все пак риба. Една? Една ама риба. Риба ама цаца. Цаца ама риба. Е, риба ама цаца. Цаца ама риба. Риба ама цаца. Все пак това е победа над морето, другари. Риба! Риба. Сус. И какво ще съобщим на брега? Хванахме цаца. Пу! Ще съобщим, че сме хванали хамсия. Какво нередно има в това? Лежали ли сме? Пили ли сме? Поженили сме ходили? Поне това да бяхме правили. 40 дни и 40 нощи се борихме с морето като зверове. Така ли е? Така е. Седни, Михале. Си. Е, така е. Друг изход няма. После, докато се приберем в базата, не може да ни улови хамсия. Лисо, прибери рибата. А? Прибери я, бе. Къде? Каптанската чиния. Готово. Михале, дай на цигара. Ей, дай.